Преминаваме към друга тема, която повдигнахме също днешно издание на Добро утро българи. Това е поредният шпионски скандал. Или пък може би е редно да го наречем шоу с цел охлаждане на българо-руските отношения. В студиото на Добро утро българи за коментар съм поканил професор Нако Стефанов. Добро утро, професоре. Добро утро на вас и на вашите зрители. Само ще ви помоля наистина за възможно най-кратък коментар. Това, което се случва, поредна екокатастрофа в нашата държава. В цяла Европа, професора, България, позната като райската градина на Европа. Да, и ние сме превърнали туризма в един от основните отрасли. На фона на това нещо, тези екокатастрофи, замърсяването на въздуха, горенето на токсични отпадъци от Европа и така нататък. Какво става с имиджа на България тогава като туристическа страна? А сега фирма, която е EcoInvest, която се занимава с преработка на отпадъци, защото пак преработка на отпадъци е замърсила реката. Е замърсила реката и то по такъв страшен начин. Да. Там убийство на биологичните живот въобще в реката. Това, което ще говорим с вас следващите минути, е шпионския скандал или шоу с цел охлаждане на българо-руските отношения, но пък това, което се случва към днешна дата в държавата, то пък може би е олицетворение на политиката през последните 30 години. Да, за съжаление... Защото ние се превърнахме сякаш в едно бунище, в един контейнер за отпадъци. Бунище и скандал след скандал. Ние виждаме, че всеки ден ни носи нов скандал. Дали ще е екоскандал, дали ще е някакъв друг скандал. И даже и този скандал, който сега е с гоненето на руски дипломати. Нека да поговорим именно и за него. Какво първо си помислихте, когато чухте за пореден път, че България ще изгони руски дипломати? Каква беше първото нещо, което ви дойде в главата? Значи, това, което ми дойде в главата, беше несъмнено това, че някой някъде, и то е ясно къде, те даже се разкриха кои са, тъй като знаете, че тази акция беше подкрепена от Съединените американски щати, от Великобритания, от Канада, т.е. англосаксонския свят. Значи, той е заинтересован от влошаване на българо-руските отношения, на тези отношения, които съвсем можем да кажем, че това бяха братски отношения, но с подобни, дето се казва, вливания на отрова, те несъмнено тези братски отношения все повече и повече придобиват една деконструктивна форма. Кой влива отрова в тези отношения? Ами мисля, че то стана ясно, дали по самият факт, че се оказа, че преди прокуратурата да излезе с това обвинение, това бих казал претоплене на вкиснала манджа от 2015 година, защото това фактически е случая, така да се каже, български скрипал господин Гебрев, това е просто претоплене на вкиснала манджа от преди 3 години, фактически 4 години. Може би, знаете ли, професор, може би не е ли пък и грешно да го наричаме българския случай Скрипал, защото Гебрев изведнъж през годините се сети, че са го тровили руснаци. Преди това прокуратурата имаше други становища, други обвинения. Значи му е подшушнато. Точно това ми е мисълта. Подшушнато. Той ме преди време отричаше подобно нещо, сега и той се включи в тази кампания и това е най-интересно, че именно се поднася под този соус в средства за масова информация и то в международните, че това е българския случай Скрипал. Тоест един, фактически една клевета, може да се каже, така придобива вече едни такива глобални измерения, като тук активно се включва България в целия този процес, което е най-неприятното и най-лошото. Активно България чрез медиите. Българско външно министерство първо информира медиите, да, после посолството. После посолството, което въобще... Това не е ли прецедент в дипломацията? Абсолютно е прецедент в дипломатическата практика, особено пък в отношенията между Русия и България. Ние трябва да кажем, че това са отношения, които даже в най-лоши времена, имам предвид, когато България е съюзник на Хитлерова Германия, вие знаете, че тук има руско посолство, у нас въпреки всичко не се скъсват дипломатическите отношения и така нататък. България не изпраща войски на източния фронт и така нататък, и така нататък. А ние в момента се превръщаме в, така да се каже, фронтова линия на тази хибридна война срещу Русия. Подвластно ли е всъщност, на кого служи българското външно министерство, хората, социалната мрежа, Фейсбук? Тя темата е сериозна, обаче пък хората са доста креативни и приемат с присмех ситуацията. Нека да пуснем един кратък видеоматериал. Отново казвам, той се разпространява усилено във Фейсбук и дава повод за размисъл. Нека да видим кратко видео от социалната мрежа за външно. Thank you.
руски шпиони с цилиндър. Не, вижте, ще да бъде много смешно, ако не е толкова жалко. И знаете ли защо е жалко? Жалко, защото всичко това хвърля много страшен образ върху България. Лош имидж, лош образ създава на България. На нас, нашата родина ни е свята и ние трябва да се противопоставяме на всеки такива инсинуации спрямо България. Независимо, че те могат да идват и даже от български институции. Ето това е лошото. Български институции. Ето българска институция или е външно министерство? Още едно видео от Фейсбук. С интересен въпрос завършва добре. Ами вижте, тук е интересен един друг момент. Защо? Каква е тази, каква е причината сега именно да се разгаря този скандал? И мисля, че тук трябва да се открие тази връзка с това, което наричаме Балкански поток или Туруски поток. Т.е. това, което американците като една ключова, бих казал, позиция в тази хибридна война, която се водят срещу Руската федерация, това е да не се допусне фактически от тук да минава газ, който да захранва, да кажем, страните от Сърбия, Унгария, Австрия и така нататък. И фактически България да получава такси върху преминаването на това гориво, включително и тя да получава гориво. Ето това е, мисля, че е в основата на цялата ситуация. Не, нека да го кажем в прав текст. Съединените американски щати спират потенциален проект, от който България ще печели да, милиарди. Да, точно това е. Ние това карат ни още веднъж да си стреляме в крака, защото ние много пъти стреляхме вече в крака. И с ЕЦ Белене, и с Южен поток, и с Бургас Александрополис. Още веднъж фактически тяхната хибридна война срещу Руската федерация за сметка на България. Това трябва да бъде ясно на всички български граждани. Тъй като в крайна сметка ние си стреляме в крака с цялата тази акция. В този смисъл действията на такива български институции, като външно министерство, като прокуратурата, не им прави чест. Вместо да защитават български национален интерес, те служат фактически на други интереси. Ето това е страшното. И вие погледнете. Значи излезоха с позиция на поддръжка на тези случаи, да кажем, Штатите, Великобритания, Канада. Къде са Германия и Франция? Нали? Това са ядрото на Европейския съюз. Значи тук се открива едно много интересно различие в позициите, да кажем. Тоест вече не можем да говорим, че това е позиция на Европейския съюз. Тъй като знаем, че и там се води борба срещу Северен поток 2 и така нататък и така нататък. Тоест тук виждаме открит един фронт, където се стараят България, така да се каже, да бъде онзи, който трябва да закрива амбразурата, нали, с гърдите си в тая война срещу Руската федерация. Ето това е страшното, че нашите институции не защитават български национален интерес достатъчно. Достатъчно. Да. Въобще защитават ли го? Обаче аз задавам така въпрос. Знаете ли, ден преди да се разрази поредният изфабрикуван шпионски скандал, се случва една много интересна в кавички среща. Пък медиите го определят като PR трик. Гешев не се е срещал, а е приел специалния съветник на Съединените щати за правосъдната система. Виждате и снимка от провелата се среща в сайта Top News. Да, това е юридическия съвет. 24 часа след това, хоп, излезе шпионския съвет. Да, вие знаете, че тук беше създадено така нареченото стратегическо, нали, сътрудничество. Да, да. Ние вече береме плодовете на това стратегическо сътрудничество, както виждате в областта на юридическата помощ, където ни беше посъветвано, че ние трябва да си променим конституцията. Те са фактически това още по-отвратително, разбира се. Това означава, че ние нямаме суверенитет, че фактически ние сме някаква територия под мандат на точно територия. Там бяха думите. Тоест, вчера лидерът на партия Атака Волен Сидеров така го преди, вече не сме дори колониална държава. Да, ние сме под мандат на територия. Това трябва да се го признаем. След като тук идват и ни казват какво трябва да правим. Знаем, че там има съветници по енергията в рамките на това стратегическо сътрудничество. Значи, може да си представите какво ни очаква, деца, в енергиен план. Тези приказки, че България ще бъде енергиен хъб, означава, че България сигурно ще купуваме скъпо и прескъпо, през конектори, ще купуваме
американски втечнен газ, ще купуваме сигурно ток вече, защото ни заставят, знаете, с този екологичен план на Европа, ще ни заставят да си затвориме електростанциите, тецовете и така нататък. Тоест, България е унищожавана с така да кажа, прегръдката на нашите приятели, нали, в кавички, от Вашингтон и трябва да кажем и от Брюксел също. Ето позицията на посолството на Съединените американски щати. Уважаеми зрители, може би някои хора във властта в България са получили потъпването по рамото, което те са целили. Посолството на Съединените щати приветства предприятите напоследък действия на българското правителство за защита на независимостта и суверенитета на страната, следващо злонамерно влияние. Подобна позиция изразих не само Съединените американски щати, също така и Великобритания и Канада в съпричастност. Не е ли тази позиция, която изразява тези три посолства, само по себе си намеса във вътре ще работи на нашата държава и по някакъв начин те реално зачеркват нашата независимост и нашия суверенитет. Да, суверенитет, това е просто отстъпване на суверенитет. Кое е окей, okay, да, кое не е окей. Въпросът да е друго, защо го правят? Разбирате, това е много важен момент. И аз смятам, че тук е една от причините, те открито да излезат с такава позиция, това е тяхната открита подкрепа на русофобски кръгове в България, които са, трябва да го кажем, маргинални. Това са маргинални кръгове. Широките обществени кръгове на българското общество, те са за Русия. Вижте, никога българският народ в своето мнозинство, това трябва ясно да го заявим, никога не е виждал в лицето на Русия противник, някакъв враг, винаги е виждал в лицето на Русия приятел, виждал е освободителя, който ни освободи от 500 години, айде така да го кажем с езика, толерантния език на днешните неолиберали от така нареченото съседство, нали, да. 500 годишно съседство и така нататък, никога не е виждал. И поради тази причина не е случайно според мен това открито заставане, това е за поощряването на тези русофобски кръгове и ясно да се покаже каква е позицията на хегемона. А българският суверенитет, той даже вече не е разменна монета, защото го няма. Позицията на Външно министерство на Руската федерация, уважаеми зрители, Министерството на външните работи на Руската федерация оценява изгонването на двамата руски дипломати от София като откровенно неприятелска стъпка и провокация. Русия си запазва правото да предприеме реципрочни действия. Да, и там знаете, че е казано също, че това е в нарушение на този конструктивен дух, който винаги е бил характеризирал отношенията между нашите страни и това е действително. Знаете ли какво? Сега след два месеца ще мине време. Това, че сме изгонили ние двама тук дипломати руски, ще се забрави. В медиите ще излязат новините. Русия гони български дипломати. И тогава отново ще ревнат колко недружелюбна държава да. Е тя към нас. Ами вижте, това е именно желанието тези отношения на, бих казал, на доверие. Ако сме на братска дружба, нека да си го признаем. Да, братска дружба, ние не бива да забравяме тая, каквото и да е било в отношенията между Русия и България, винаги това братство е винаги съществувало в тези отношения. И няма нужда тук да цитираме и нашите, дето се казва, възрожденци, и след възрождението един Вазов и други останали така нататък. Все пак ние не бива да забравяме, че България се индустриализира, стана това, което е благодарение на Съветския съюз, т.е. благодарение на една от форматите на същата тази Русия. Но това въпросът трябва да се забрави. Защо след началото на промените всичката тази индустриализация обаче в България не бе запазена, модернизирана, развита и ами се случи точно обратното. Само за шпионския скандал само едно изречение искам да добавя. Изключително нелепо звучи само по себе си липсата на каквито и да е доказателства относно това да бъдат изгонени руските дипломати. Най-много се смях на едната част от родната прокуратура, информацията, която те изкараха, че единът е изгонен във връзка с това, че е търсил информация за изборните процеси. Процеси, които трябва да са публични. Значи там има нещо скрито. Мога да съветвам всеки един дипломат да влезе в някоя книжарница и да си купи изборния кодекс. Но не само това, вижте, би трябва тези изборни процеси да са публични. Разбира, от кого ги криеме ние? От себе си ли? От нашите граждани ли? Значи нещо манипулираме тогава, щом имаме някаква скрита тайна в изборния процес. Някаква манипулация върви. Да. Така че това е, как да кажа, нали ви казвам, ще бъде много смешно, ако не беше жалко. Смешно е наистина. Но основното е тук и за което и още при откриването на турски поток в Истанбул си спомням и няколко думи на лидерът на партия Атака Волен Сидеров. Дори вчера в предаването на делни гост бе Николай Малинов, председател на Национално движение Русофили. Всъщност това кога се случва? Именно в този момент, както и вие преди секунди казахте, именно България да не може да печели от
да, газопреносната си мрежа. От това Балкански поток да не бъде осъществен. Още веднъж е нанесен удар по България. Ще клекне ли правителството така, както клекна пред американците при спирането на Южен поток? Ами, страхувам се, че такава вероятност нашето правителство да клекне, включително ми е премиера, въпреки заявлението му, страхувам се, че такава вероятност не е малка. Тоест, което ще бъде, пак повторям, още един страшен удар върху България в икономически и социален удар, тъй като ние знаме, че нашата страна е в едно жалко състояние. Ние сме на последно място в Европа по всички показатели на практика. Ние сме само на първо място по показатели демографска катастрофа. Там, естествено, ние сме първенците. Много се страхувам и даже смятам, че това участие, което се прави сега, нали, в тези конекторната мрежа, там фирмата, която ще за втечнения газ, който ще идва от щадите, може би това ще опитат да направят. Фактически ние да купуваме вече не руският газ, а да купуваме американски втечнен газ, който е по-скъп. Тоест ние да плащаме по-скъпо. Според мен и това е една от основните цели на този скандал, който ние сме свидетели. В крайна сметка ние ще плащаме скъпо и прескъпо за, пак повтарям, в интерес на чужди, така да се каже, печалби, а не в интерес на България. Добре, как се променя тази политика? Какво трябва да се направи? Очевидно, няма обществено недоволство по този въпрос. Аз не виждам протести пред външно министерство, не виждам хора, които да са излязли с знамена, да протестират, да кажат, добре, бе, спрете, стига, излагате ни. Вижте, аз ще ви кажа така. Значи, има литературни герои, които представят страната си. Както говорят, нали, че чехите, те са швейковци, нали? Този швейк, който, да кажем, така иронизира нещата, нали, уж в подкрепа, да. Но в крайна сметка това е една ирония и се разбира, че това е една подигравка на тези позиции, които той уж подкрепя. Българина е по-скоро Андрешковец. Не знаме кой е Андрешко. Онзи, който, нека така да кажем, скрито, дет се казва, се противопоставяше, все пак остави. Спомняте ли си, той остави, дет се казва, бирника, облечени във вълчи кожух бирник, забележете, в блатото, за да спаси своя съселение. В този смисъл българина е Андрешковец. Той мълчи, той скрито се съпротивява. И трябва да кажем, че в крайна сметка... Но това няма ефект, няма реален ефект. Не е съвсем без ефект. В крайна сметка мисля, че така наречената каруцата на руската русофобия, която се опитват, дет се казва, у нас да я създадат, защото това е опит за създаване на такава русофобия като масово явление, мисля, че тя ще затъне в блатото на днешните събития, на днешната ни история. В този смисъл, жалкото ще бъде друго, че все пак ние, ако дет се казва, правителството не намери в себе си воля и решително да защити националния интерес, пак ще плащаме ние, обикновените българини. Българина ще плаща. Точно за това си задавах така въпроса. Къде е мнозинството, което да реагира? Сякаш вече сме се примирили с това, което се случва. Да, и българина, никой не обръща внимание, пак повтарям, това е скритата съпротива, мърморенето вкъщи и така, да, така. Но... Това е може за съжаление, би мърморенето, оплакването вкъщи, това не води до... Липсва кристализацията на някаква сила, която да го поведе този народ. Ето това е целият проблем, за съжаление. Няма и онази сила, която да поведе народа ни. Липсва саможертвата, нека така да кажем. Вие знаете, че Левски, първото нещо, за да му повярват хората, той се даде жертва на каузата за освобождение на България. Тогава му повярваха. Така беше и с Ботев, така беха и с всичките наши, дето се казва, и възрожденци, и по-нататъчни всички народни борби. Това присъстваше саможертвата. В момента трябва да кажем, че нашия политическа елит, в кавички би го казал, той си гледа по-скоро своя интерес, да. А не детска народния интерес. Ето това е, което може би присъща. За финално нещо издание на Добро утро, България, ще ви помоля и за блиц коментар. Тази година, 2020 година, ще се проведат най-големите учения на НАТО в новата ни история. Над 40 000 войници. Какви ли не военни маневри и военни действия ще тренират те? Дори бомбардировки над Калининград и такива неща излязоха. Това е една провокация. Изцяло срещу Руската федерация. Това е една провокация, това е един натиск, защото е ясно, че една война с Русия при наличието, да кажем, на тия хиперзвукови оръжия, това е кауза пердута за Запада. Но това е една провокация, насочена по-скоро върху това да се оказва натиск върху руското общество, да се подстрекават онези
либерални кръгове, които там съществуват. Т.е. те се надяват по-скоро на, бих казал, една такава нежна революция, която чрез подобни действия да създаде някакви условия за някаква нежна революция, да се разклати руското общество и чрез тази несигурност фактически те да добият, нали, целите си, а именно фактически Русия да се откаже да им бъде, нека така да кажем, да отстоява Русия националните си интереси. Това е според мен целта на всички тези учения. Лошото е, пак повтарям, ако ние активно се включим в тези неща, да, ние може да сме член на НАТО, може да сме член на Европейския съюз, но това не трябва да пречи България да проявява, да изявява, така да се каже, своите отговорности, повтарям, като всеки път съм го повтарял, още веднъж ще го кажа тук пред вашите зрители. България е майка на славяно-православната цивилизация и тя трябва да прояви разум, тя трябва да прояви мъдростта си на хилядолетната си история, защото нашата история даже не е 1300 години. Това е много повече от 1300 години. Над 2000 години има българския народ, дето се казва своята история. И той да даде сигнала, инициативата за диалога с Русия, а не за враждебността към Русия. Ето това е, което мисля, че е задължение на българския политически елит. Ако той не изпълни своето задължение, това означава, че той е в, как да ви кажа, в дълг към българското общество и към хилядолетната българска история. Благодаря ви, професор Стефанов, за интервюто, което ни дадохте в минутите на Добро утро. Благодаря.